Цецко неуморимия. Цецко дойде и кара 2 дни на втория кръг без да спира. Зареждаха го в движение, гумите му ги сменяха невероятно бързо. Цецко кара много. Аз много се радвам за това. Какви са шансовете ти? Имаш ли идея? Ще видим. Ще видим, разбира се, Цецко. Николай Николов, следващия ни участник. Николай моята или чужда? Чужда. Затова ли даваш така газ? Чуждата, нали знаете? Гъс нема. Евгений Дочев, братя на Христо Дочев, който ще помага за изпъването на роговете. Евгений, за съжаление, приключихте вчера. Следващата година имате планове за спонсори, за подобрения. Имаме много планове. Отбора, това е човека с E36, отново V8. Защо V8-ци, Ванка? Ами атмосферното е най-добро. Разбрахте ли? Пак купно. Значи турбините не струват. Ще видим